Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Стефан 101 и това е втори епизод от Minecraft Diamond League. О, трябва ми кабелстон за печка. Да убия едно-две пръсета, крипа. И да си ги изпика пържолите. А пак после да отида да се бия малко с мобовете, че не мога да стоя тук, ще ме нападнат и ще умра, трябва да се защитавам. Пак. Добре, слагам си един крафтинг тейбъл. Сега да си направим печка. Тук слагам и кол и да отида да пребия малко прасета. Ехи, що не са малко мобовете, бе? Аз всъщност на кой игра? Те пържоли няма да ме стигнат. Снимавам. Аре, бе, това прасе не ми даде пържоли. А не, ей. Що не мога да ги вземам по дяволите? 5 пържоли ми стигат. Къде е печката? Наистина. Грешна пещера ли съм нещо? Аре, какво? Ей, тук ми е пещерата. Не бе, това ли беше? Абе, ей, тъй си карам. Защо по дяволите? Оста тук, бе. Ей. Сложа още малко пакли. Тук е един торч. Ей така. Тук е един торч. Готово. Тук си имам печка и тя ще ми свети колкото може. Ще чакам другите пържоли. Ще тръгвам да се бия с мобовете. Само да ни дойде някакъв ендермен, че да съм слаб. Где са техти двамата, бе? Отначало видях само един. Аре, бе, братя ли сте ви? Утки. Така. Сега да си направим легло. Фари стига, бе. Ей, тук навътре в пещерата го слагам да не ма стигнат моловите лесно и да спа. Аре, пещерите вече се събудиха. Fuck you! Изкарах се ангелите. Шето е, откъде пада ти? Бах ти нахалните мобове. Аре, бе! Тук спаунър ли има? Какво става? Спаунър няма как да има, ама. Стига, бе, лагна ме. Се нахраня. Сега меча и да излизам. Има някакви работи, които още да не са разкарали. Не са видят, аз отивам и там. Ау! Ще ме извинявате, ама днеска нещо много ме боли крака.
О, ей, мръсно, грозно нещо трябва ли да ме боли, бе? Дано тук да има малко айрон. Защото както виждате, аз нямам нито едно айрон да не изпекам. О, да, супер. Даже не е само няколко айрон. Има си айрон. Като за начало, горе-долу. Има добри айрон. Аре бе, защо ми лагва? Държах си компа. Нали, държах си го колко 30 часа включен. Изключих го за 2-3 часа и сега пак ми лаги. Толкова няма да го взимам. Гледайте го какво готино оформено е. Айде бе! Кога се щупи? Това ми заприлича на сепия на сухо. Добре, сега да мисля къде да оцелявам. Мисля да е тук на тази полянка. Там има кабелстон, каквото си искам. Какво е това? После ще отида да видя. Там даже има кол, има такъв вид дърво, тъмен дъб, мисля, че беше. Какво друго ми трябва на мен? Още едно кабелстон. Още само едно ми трябва. Тук в реката няма ли да има? Не. Трябва да ходя чак да играм. Наям. Има си даже и sugar canes. Айде, добре сега. Отивам на полянката. Не, аз всъщност тук мога да сложа крафтинг тейбъла. Добре, да си направя една брадва и да насека достатъчно дърво за къщата. Защото, както знаете, ако сте нови и не знаете, няма нищо. Но да ви кажа, повечето къщи се правят от дърво. Повечето скромни къщи. Ако има някакви такива замъци големи, не знам, аз ако продължавам поредицата много време, може да се направя замъци и глупости. Като намеря диаманти, да отида в ада да си взема малко кварц, защото е много красив. Да си направя кварцови блоки, стълбички, простоти, да си взема и недърак. И да го направя на уния тухлички от ада. И да си построя нещо като замък. Или пък супер голяма готина къща. Добре. 40 ли бе? Откъде 40 взех бе? Само той дърво. Малко смърчова дървесина имам. Нищо няма да ползвам. Дъбова дървесина. Трябва ми дъбово нещо, дъбово нещо, дъбово нещо. Окей, още малко. Още едно дървче. Си взема после от бялото дърво. То по-скоро сега. Айде, тук имам. Си взема от брезичката. Тук да ми се нарежда, къде да ми се нарежда и тук. Айде да наредим и гъбки ще взема малко. Ще има голямо сечене. Само да направите
След малко даже трябва да спирам епизода. Паднах някъде. Вау. После ще го видя. Добре, още малко ми трябва. Ари бе! Его. Трябва да размножа брезата. Ако се чудите кое е бреза, и това бялото дърво. Ето, брезова дървесина. Аре бе, още 2-3 дръвчета не трябва. Гъба, наистина. Ари! Така. Този епизод само ще успея да събера дърво за къщата. Айде, его още едно дърво. Даже са 3, ще ги насека и 3. И да свършвам епизода. Не. Ще насека само и това. Аз съм готов. И всяко да направя да взема малко кабълстоун някъде от... Къде отидаха уния планини? Аре сега да взема малко кабълстоунче. И да свършвам епизода. Тама ще си взема нужните материали за къщата. Другия епизод ще повторя доколкото мога. И готово. Си имам къща. Този въркин трябва да го разпространя. Значи ще се кача горе на върха, поне се опитам. И оттам вече ще си взимам камък, пещера. От тук ще взема кабълстоун. Колко да взема? Половин стак. Значи 32. Би трябва да ми стигне. 32 кабълстоун. Аре, готово. Ще взема малко кол и ще свършвам епизода. Значи аз ще снимам на обикновено оцеляване, мисля, че утре в други ден, ако искате. Ама аз знам, че няма да искате, защото на мен никой не ми гледа клиповете. Не съм казнака хиперизвестен. Все пак снимам, защото той е започнал като мен и ако постигна поне 1/4 от неговите постижения, съм доволен. И то доста доволен ще съм. Мисля това да е за този клип. Аз бях Стефан 101. Абонирайте се и дайте положителен вот за клипа. И чао!